Здравейте! Сега, така, значи, ние правим влог, както ви е известно, защото знаем, че сте гледали всички. Не с вас, сега се речал. Не, продължавай. Тук има едно. Умираме от скука. Имаме. Това са. Чакай, ще махна това. И се охваната. Да, Birchie Boy Soul Flavored. Има много хубави. Да, вкусовете са. Виж, че ти не могат. Не могат. Банан, черен пипер, боровинка, спол, бомбон, череша, канела, пръст, земен червей, ушна кал, трева, зелена ябълка, маршмело, развалено яйце, наденичка, лимон, сапун, тути-фрути, повършено и диня. Преди малко се опитахме да снимаме видео, но не стана, защото се пресяка адска. И тогава ядохме пръст и беше епично. Сега ще пробваме. И се падна повръщано. Ушна кал и маршмело. Разделим на две, защото си сигурно ще го изплюем. И останаха в момента ушна кал и маршмело. И който го на камък на съкратя, той ще изяде. Знам, аз ще го взема после. Готово. Може камък на съкратя гущаш скок? Не. Защото спок винаги печели. Добре. Това е развалените сега. Развалените и маршмело. Да. Няма развалените, не изяждам. Сега имаме много на съкратя, който печели той пари. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Дай. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Две. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Едно. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Камък, ножица, хартия, едно, две, три. Аз имам маршмело. Ето, това е разбаленото яйце. Ето, това е маршмело. Това може да се закупи от Лондон, от гара Кингс Крос и ви отида. Както и половер на Грифиндор. Това е толкова яко. Не, аз го изядох, аз го изядох! Да, кам, вкусно. Аз го изядох цялото! Изядох едната капеталка. Ама се повърна от него! И аз шахам. О, боже! Това беше за днес. Ако искате да правим повече предизвикателства такива, не че ще се получи, но може да запишете в коментари.